какво ще стане, ако не успееш? Вятърът ще отнесе най-ценното от нашия свят. Би било бедствие. Опитвам се, но е трудно без помощ. Бедничката и ръките ти боли от толкова работа. Не си сама. Експерти има сред нас. Вятърът ще спрем за в час. Ой, ти си настинал. Заедно ще го изградим за миг. Ще построим подслона. Да почваме. Трябва ни цимент, чакъл, пясък и тухли. Да, тухли, да. Малко по малко. Според братята ми, тухла по тухла ще вдигнем и кула. Да го направим. Още малко тук, малко там. О, не! Внимавай, Доти! Сега времето спря. Нека продължава. Къде ми е тухлата? Този отбор се бави много. Вятърът ще ни отвее скоро. Само да не бяха толкова тежки. И циментът да не беше толкова лепкав. Ох, и да нямаше лопати. Разбрано. Ами ако го направим от слама? Да! Видя ли? Така ще стане по-бързо. Но по-бързо не означава, че ще издържи. Права си. Сламата не беше лед. По-лесно се носи и е по-хладно. Ще вдигнем игла за статуята. Трябва ни лед? Да, много лед. Но... А другите блокове? Стопиха се на слънцето. Знам, че не е лесно, но трябва да го направим правилно. Иначе силният вятър ще отнесе статуята и всичко ще е напразно. Пики, ще направим каквото кажеш. Да вървим! Ще стане този път. За силния вятър пеем сега, да поработим с песента. Място специално светът ни е знай, да го опазим, борим се до край. Ще работим неуморно, ден и нощ най-отговорно. Ще успеем безусловно. Всеки щом вие сте и щом работите добре, няма сила, която да ви спре. Екип е супер! Всеки щом вие сте и щом работите добре, няма сила, която да ви спре. Ето го, силният вятър. Подслонът още се държи. Да, но едно нещо. Сега, как ще се измъкнем от тук? Забравихме вратата. Да, с бързането така става. Ние трябва да измислим как да излезем. Сега нямам лопата. Ето, ако блоковете бяха ледени. Това е, сладолед. Тук ще е доста приятно. Беше права. Важното сега е, че много се постарахме и накрая всичко се подреди. Толкова тухли до също като сладолед прилича на лед. И ето как Пиги с труд и решителност смело се опълчи на силния вятър. И така спаси света. Приказката ще се разказва, а вятърът няма да се показва. Мартин и мистерията с щурите чизми. Добро утро, Скарлет. Добро утро, Марти. Чура? Това трябва да е ваше, милейди. Благодаря ти, Мартин. Няма защо. Биваме да помагам на приятелите. Нали така, Маус? Нямаш грижи, Боуи. Стой! Да. Ей сега. О, не, стълбата се клати.
Прекрасен ден, Маус! Обичам да помагам, но е толкова изморително. Сега да ям. Време да презаредя. Добре, Маус, и за теб има. Обичам сирене. Хайде, Маус, време е за сън. Добро утро! На метал, шапка, сабия, шерифска значка и моите... чизмите ми? Чизмите ми! Няма да ме хванеш! Не можеш да ме хванеш! Ох, уморих се. Мирише на вкусно сирене. Това ухание идва от Сториленд. Бебета! Имало едно време в града Шериф, чието чизми скачали и обикаляли без спир. Вижте! Вижте! Какво е това? Тези чизми са живи. Ще ги снимам, за да ги видим по-добре. Няма начин. Твърде бързи са. Съжалявам, но не разбирам. Казва, че това е бедствие. Аз съм шерифът и не знам какво става с чизмите ми. Да не е заклинание? Дали е проклятие?